Eto go je jedin zamak tuka pak v centra na Ipsić. Jedno staro, staro zamoče. Held, center and country life. Jedno древно градче с едни дървени къщи, приличащи на Банско и на Стария Пловдив. Да, приятно ме стане, харесва ми. Ей, тук е горе с старите къщи. Ето какви интересни магазинчета. На 1 февруари 2015 година Ipswich. Аз съм с моето автобусче. Окей. Ето как изглеждат дървенкулките. Сан Петърс. Интересни такива. Стари магазинчета. Окей. Okay. Ето къде сме. Старите сгради. Даже до грома не от. Ето е стар. Опия. Много стара къщичка не сте. Това е повече от 200-300 години. Стил. Да. Ето на този стил пак. Okay. В неделя на 1 февруари 2015 година. 1 февруари. Ден на курви и курвари. Ха-ха-ха, типично българска простотика. Да се кажем по-български. Не. Така ще направя малко снимки. Че е хубава тая.